вечер, аз съм Ясен Дараков. От 1 август нов закон забранява употребата на еднократните найлонови торбички в Чикаго. Проблем, който много природозащитници отдавна искат да разрешат. Но много бизнеси са против, защото найлоновите торбички ще бъдат заменени с други, които ще са за многократна употреба и в някои случаи ще се плащат. Какво означава това за нас, както клиенти, за бизнесите? Сега от Мирослав Балабанов, когато включваме на живо от Чикаго. Добър вечер, Миро. Добър вечер, Ясене. Найлоновите торбички са грозна гледка и са трън в очите на всички природозащитници. Те са навсякъде, не се разлагат с времето и никой не ги харесва. Новият закон обаче предвижда те да бъдат изцяло премахнати от супермаркетите, но, както се оказва, не изцяло. Те са навсякъде, буквално. По дърветата, храсти, залепят се за стъклата на автомобилите ни. А в супермаркетите, дори да си купим 3 бутилки вода, ни дават 3 различни торбички. Според еколозите, разхищение и вреда за околната среда. Any single-use plastic bag or single-use paper bag, any bag that's used just one time is a problem. It's a problem on the front end because we're producing all this plastic and paper, and it's a problem on the back end because we're throwing it all away and it's ending up in our environment. Какво обаче ще стане в Чикаго след 1 август? Много от големите вериги като Jewel Osco, Target и Walmart ще дават торбички за многократна употреба от по-дебел материал с надеждата, че клиентите ще си ги носят обратно, когато пазаруват. За съжаление, много малко хора идват да със собствени. Това на 100% един, може и двама, много рядко са. Всеки предпочита от тези. Усмихнати лица на всяка една от тези найлонови торбички. Точно тези обаче, найлоновите, най-много замърсяват околната ни среда и това изобщо не е смешно. Такива забрани има в много градове из цялата страна, а Хавай стана първият щат, който забрани найлоновите торбички изцяло. Въпреки това, мнозина се опасяват, че с новите безплатни торбички за многократна употреба, хората ще забравят да ги носят обратно и ще получават нова, защото няма да трябва да платят за нея. Еколозите имат интересно решение за това. След като приберем торбичката, може спокойно да използваме и като държател, без да се налага да използваме тези найлонови торбички, които замърсяват околната среда и които срещаме навсякъде. The other thing that we have to somehow get into our heads is that we all play a role in sustainability, that somebody else isn't going to take care of the planet for us. We all have to. Новият закон ще важи само за Чикаго и то за големите вериги, малките магазинчета и ресторанти ще продължат да ползват найлоновите торбички. Някои вериги като Мариано се обмислят поощрение, например различни намаления, ако ходите със собствена торбичка за пазаруване. Дори от 2009 година насам Target дава 5 цента отстъпка за всички, които ходят със собствена торба за пазаруване. За BIT новините на живо от Чикаго, аз съм Мирослав Балабанов. Една малка крачка напред, благодаря ти, Миро.